Добър вечер! След толкова много дъжд дойде ред и на слънчевото време. И то не само слънчево, но и топло. Температурите утре през деня ще са от 17 до 25 градуса. В следобедните часове ще се появят типичните за сезона купести облаци, но дъжд се очаква само в източните райони. Там ще е и по-ветровито. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Планините, за разлика от днес, ще бъде слънчево, но остава ветровито. И там ще се появят купестите облаци, вероятността за дъжд обаче е малка. Дневната температура на 1200 метра ще е 14, а на 2000 метра около 7 градуса. Днес облаците бяха главно над източните Балкани. И утре по-значителна облачност на места с валежи, придружени от гръмотевици, ще има в крайните източни райони. Иначе над останалата част от полуострова ще бъде предимно слънчево и температурите ще се повишават. На Тапенинския полуостров ще има краткотрайни валежи, придружени от гръмотевици. Предимно слънчево ще бъде на Централна Европа. В Източна Европа ще е облачно с валежи, значителни в Прибалтика. В северната част на Европейска Русия ще има повече слънце. У нас очакват ни слънчеви и топли почивни дни. Само в отделни източни и планински райони в събота след обяд слабо ще превали. Температурите ще се повишат и в неделя ще бъдат между 23 и 28 градуса. В понеделник ще остане топло и слънчево. По-късно след обяд обаче над Западна България ще превали и прегърми. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!